И веднага след Златният парк, уважаеми зрители, идваме на едно друго приказно място и това е една пещера, позната като очите на Бог. Защо точно на Бог? Тепърва ще разберем. Вече сме в пещерата проходна или наричана още Божите очи, защото най-вероятно някъде по-напред има две очи или два процепа, два огромни процепа под формата на очи и хората са ги нарекли Божите очи. Защо точно така? Най-вероятно ще пише някъде, но аз наистина не знам. Наближаваме така наречените процепи, Божите очи, за които преди малко ви казах. И ето ги там. Сега вижте само каква гледка се разкрива. Погледнете само. Гледка, на която би завидял и Индиана Джонс. Гледката е уникална, уважаеми зрители, така че ако не сте посещавали тази пещера, посетете, има какво да се види. Наистина красиви гледки. Оп. Това тук е невероятно. Тук е текла вода. Не знам. Интересно, доста интересно.